Здравейте отново на всички! Добре дошли във второто ми YouTube видео. Докато в предното видео ви разказах повече за хронологичния ред на събитията, за това какво при мен отключи анорексията, докъде се стигна, в това видео ще ви разкажа малко повече за мисловната дейност и вътрешното състояние на човек, който преминава през подобно хранително разстройство, както и разбира се, както обещах в предното видео, ще ви разкажа за моята възстановителна булимия, както аз я наричам, и как стигнах до това да обичам себе си такава, каквато съм, да не се стремя да бъда перфектна. Тук хората ме гледат доста странно, непрекъснато минават, не съм паркирала на най-удачното място за заснемане на видео. Така, може би ще се наложи да се преместя и да продължа по-късно. Добре, супер, преместихме се, за да не бъде като магистрала от хора в видеото ми и вече можем да продължим. Въпреки че, както вече казах, никога не съм имала проблеми с теглото, при мен други неща доведоха до това да се отключи хранителен проблем. Обстоятелствата за всеки могат да бъдат различни. Причината, факторът, който отключва подобно нещо, може да бъде различен за абсолютно всеки човек. Това понякога може да бъде коментар, свързан с външния ни вид и теглото ни от човек, който харесваме. Понякога това са социалните медии, в които непрекъснато ни се налага определен начин, по който трябва да изглеждаме, за да сме красиви и за да ни възприемат другите като такива. Но в крайна сметка модата непрекъснато се мени. Това означава ли, че ние непрекъснато трябва да променяме начина, по който изглеждаме? Не мисля така. По-скоро трябва да променим начина, по който приемаме себе си, начина, по който се отнасяме към себе си и възгледите, които имаме над своя живот. Може би много от вас са падали на подобни снимки в интернет, в които виждате едно изключително слабо, анорексично момиче, което се гледа в огледалото и се вижда по коренно различен начин. Колкото и странно да изглежда, това наистина е така и за мен беше странно преди самата аз да го изпитам. Наистина, колкото повече килограми свалях, колкото повече се самоунищожавах, толкова повече се сравнявах с външния вид на останалите и всеки, който очеизбодно беше на повече килограми от мен, на мен ми се струваше точно обратното. Струваше ми се, че никога не бях достатъчно слаба. Дори съм си гледала снимки преди анорексията, когато съм била на нормални килограми за възрастта си, за височината си, за абсолютно всичко. И си спомням, че гледайки тези снимки, аз казвах, ето тук съм по-слаба на снимките, отколкото съм в момента. А разликата в килограмите е била около 20, което наистина не е нормално и със сигурност не е реално. Анорексията е доста илюзорна болест. Болест наистина на бавната смърт, на самоунищожението, към която наистина се пристрастяваш. И това пристрастяване е доста опасно. До голяма степен в теб живеят две личности. Едната осъзнава, че ти имаш проблем, знае какъв е твоят проблем, осъзнава, че се погубваш по този начин и иска да се оправи. Другата личност обаче е личността на анорексията, която по никакъв начин не иска да те пусне и иска да стоиш затворен в този кръг на вечното преследване на перфектността, която така или иначе ти никога не достигаш. Под перфектност имам предвид това да искаш да бъдеш най-слабия, най-красивия, най-отличния, каквото щеш. Чисто и просто да бъдеш най-най-най. Това обаче да бъдеш изкривено през призмата на една болест, която те довежда до едно такова илюзорно, доста заблудено състояние. Всеки комплимент го приемаш като нещо негативно. Ако страдаш от анорексия специално и някой те гледа и ти казва колко добре изглеждаш, колко си красив, вау, за теб това е нещо ужасно. Нещо, което не можеш да преживееш. Започваш да се самообвиняваш, да си казваш, след като изглеждам добре в очите на тези хора, това означава, че не съм достатъчно слаба. И аз
трябва да започна да се лишавам още повече, за да видят и останалите, че всъщност аз съм изключително слаба и имам някакъв проблем. До някаква степен го правиш, за да привлечеш внимание. От друга страна обаче идва етапа, в който минава това да искаш да привлечеш внимание и всъщност идва момента, в който ти наистина се пристрастяваш прекалено много към това да изглеждаш зле, да се чувстваш зле. И дори ако се чувстваш здрав и изследванията са добри, каквито бяха моите, между другото, до самия край, до самото дъно, до което стигнах, изследванията ми бяха добри. Което за мен какво означаваше? Беше извинение да си кажа: ето, аз съм добре, не съм толкова зле, колкото всички вие си мислите и ми изкарвате. Мога и още. Мога да продължавам да се разрушавам още, след като изследванията ми са добри. Това не е само при мен, това го виждам и при други хора, с които така разговарям, които преминават през подобен проблем. И наистина е доста странно да го разбере човек, който никога не е преминавал през такова нещо, или човек, който не се е сблъсквал най-малкото чрез свой близък. Това да живеят две личности в теб, от които едната вижда, че нещата не са окей, а другата си казва: не, мога и още, може и по-зле да стана, не е свързано само с това, ами и с непрекъснатата смяна на настроенията на човек. Хората, които страдат от хранително разстройство, особено от анорексия, в даден етап стават доста агресивни на моменти и именно защото болестта в тях се съпротивлява с това някой да им помогне и да ги изкара от нея. Ставаш агресивен обикновено към най-близките си. Моята майка винаги ми е била най-добрият приятел и въпреки всичко, когато преминавах през анорексията, на моменти бях доста агресивна. Тази агресия не беше физическа, беше словесна и се базираше основно на храна, разбира се. На това, че когато тя иска да сготви нещо, аз проявявам претенции да не се слага сол, да не се слага олио, да не се слага абсолютно нищо. И когато надуша, че има нещо такова и не са спазени моите изисквания, изпадах в страшни драми, агресивни състояния, изпадах в истерия и не беше красиво наистина. Но лицето на анорексията изобщо не е красиво. Това е една болест на самотата. Ставаш антисоциален, както споменах и в предното видео, започваш да не искаш да излизаш с хора, защото ако излезеш навън с тях, те ще искат да ядете. Ти знаеш, че няма да хапваш от това, което те ще си поръчат. Много често ми се е случвало, когато изляза с приятели, дори съм поканена на рожден ден или празнуваме Нова година, да си нося със себе си ябълка или солети и това да е единството нещо, което хапвам през цялата вечер. Представете си следното: излезли сте, празнувате Нова година, всеки си е сложил пред себе си пържолка, замезва с салатка, пива по нещо. Ти си вадиш ябълката, взимаш си едно ножче и си режеш резанчета и това е твоята вечеря. Бяхте ли да си го представите? Ако сте този човек с ябълките, съм аз. Както казах, всеки комплимент, огромна драма. В един момент започваш да се храниш от тревожността на хората за твоето състояние. Колкото повече те се притесняват за теб и ти казват колко ужасно и плашещо изглеждаш, толкова по-доволен и щастлив се чувстваш ти. Представете си го така: все едно участваш в една игра, в която ти играеш срещу себе си и срещу това да притежаваш контролът на себе си. И колкото по-зле ставаш, толкова повече се чувстваш, че побеждаваш. В тази игра аз стигнах до body mass от 2%. 2% подкожни мазнини, хора. И въпреки това, когато бях най-зле, кръвните ми изследвания бяха окей. Нищо не показваше от кръвните ми изследвания, че нещо не е наред с мен и моето тяло. Затова казвам, че това е доста илюзорна, доста странна, доста парадоксална болест, бих казала аз. Имало е моменти, в които съм искала да си легна по-рано, не че ми се е спало, но просто защото усещам глад, но глад към определената храна, с която тогава се хранех. И се бях пристрастила към нея, нямах търпение да си легна, за да мога да стана на следващата сутрин и да си хапна от това, с което се хранех. Имало моменти, в които моите приятели, всички, след като сме се събрали, решават да отидат на дискотека, аз си казвам: не, аз ще се прибера, защото знам, че ако отида на дискотека, ще си легна късно. Това означава, че ще огладнея, най-малкото ще изразходвам някаква енергия
И цялото това нещо ме изнервяше супер много, защото аз трябваше да контролирам това чувство на глад. Този глад всъщност е глад не за храна, а е глад за любов. Дали ще бъде любов от гадже, дали ще бъде любов от приятели, дали ще бъде любов от семейството. Това е наистина един огромен глад за любов и за разбиране. Друга интересна истина за анорексията е, че хора, оказа се много по-трудно да качиш килограми, отколкото да свалиш. Наистина, преди да мина през това нещо, никога не съм се замисляла и надали щях да повярвам, ако някой ми беше казал подобно нещо, но е факт. Много е трудно да качиш килограми, когато се намираш на толкова критично състояние и когато метаболизмът ти е супер бърз и гори абсолютно всичко, защото ти не му даваш почти нищо. И когато се опитваш да се храниш и да качиш килограми, е изключително трудно. В началото повечето хора, които се възстановяват, дори да почнат да хапват някакви нормални количества храна с достатъчно калории, необходими на организма, отнема доста време, докато видимо те започват да укрепват физически. И така, за булимията и за възстановяването. Както казах, наричам тази булимия оздравителна булимия. Всъщност и лекарите тогава ни успокоиха, тъй като майка ми беше доста оплашена. Как така, детето и 4 години не се е хранило с почти нищо и увяхваше ден след ден и изведнъж поема някакви ненормални количества храна, които и тя не си е представяла, че някой човек може въобще да приеме. Този процес продължи около 3 месеца. В моя случай, тогава психиатър, който посещавах, всъщност ми каза, че има някаква реципрочност в възстановяването и в времето, в което си страдал от анорексия специално. Аз страдах от анорексия почти 4 години и почти 4 месеца, 3 месеца и малко бях в фазата си на булимия. И въпреки, че в тази фаза, очевидно, насилствено се опитвах да повърна цялото количество храна, което приемах, все пак нещо от тази храна предполагам е оставало в организъм ми тогава, тъй като наистина беше невъобразимо количество, което приемах. Както споделих в предния епизод, това беше най-трудният психически момент за мен, тъй като наистина прекалено бързо се случи всичко, прекалено бързо начинът, по който изглеждам, се промени тотално, до степен, която беше неузнаваема. Смисъл такъв, че килограмите, които качих тогава, начинът, по който изглеждах, дори не беше близък до това, което бях преди анорексията. Но, след като стигнах до състоянието, в което бях от анорексията, това беше едно естествено продължение на нещата. Това не е плашещо. На мен също ми звучеше супер плашещо. Мислех, че никога няма да свърши, но свърши и то сравнително бързо. И свърши в момента, в който се успокоих. Тялото ми много бързо се възстанови от излишните килограми, които бях натрупала веднага след анорексията, в момента, в който успокоих своето съзнание. Моята техника тогава беше да правя напук на натрапчивите анорексични мисли. Какво имам предвид? Всеки път, когато имах обвиняваща мисъл, свързана с тегло, калории, килограми, аз правех точно обратното. Например, когато ми се прияждаше шоколад, аз веднага започвах да мисля колко калории има, колко килограми ще кача, как ще изглеждам, колко зле ще се чувствам. Веднага с обвинителните мисли. Аз правех напук и отивах в магазина и си купувах шоколад. Казвах си, че съм по-силна и няма да дам шанс на анорексията да ме победи отново. Това беше моята техника да се справям с анорексията и с мислите, които бяха останали, защото няма как да се събудиш една сутрин и анорексията да е напълно изчезнала и психиката ти и физиката ти да са се възстановили напълно. Това е така, защото клетките ни имат памет. Тялото ни е една доста умна и добре сработена машина и когато то помни, че ти си го лишавал толкова дълго време от храна и си стигнал до някакво безумно ниво на ръба на оцеляването, то се опитва да снабди резерв, да натрупа нещо в случай, че ти решиш отново да го лишаваш. Именно за това тези килограми, които бях качила за доста кратък период от време, свалих доста бързо, без да ми се налага да правя някакви изтощителни тренировки или да тренирам изобщо, както и да се лишавам и да бъда на някакви диети. Тези килограми бяха предимно задържана вода и вероятно запаси, които тялото ми съхраняваше в случай, че реша отново да го унищожавам.
Когато се успокоих, мозъкът ми се успокои, а с него заедно и тялото ми, което разбра, че нямам намерение да го лишавам отново от нищо и теглото ми само се регулира, започна всичко да функционира нормално. В моя метаболизъм цикълът ми се възвърна и всичко това се случваше, защото вече процесите в тялото ми се регулираха от биологичния ми часовник и от чувството ми за глад. Тоест започнах да се храня само когато изпитвам чувство на глад, което в началото се наложи да тренираме с моя психиатър, като се хранех по 5 пъти на ден, задължително през 2 часа, за да избегнем преяждането и повръщането след това. Постепенно организмът ми свикна с този режим, като режим беше само от гледна точка на времето, през което се хранех. Няма нищо общо с вида на храната и с качеството на храната, тъй като се стремях да хапвам абсолютно всичко. В такъв момент е важно, след като си преминал през анорексия, да научиш организма си да се храни от абсолютно всичко и да обработва храната. Както едно бебе се учи постепенно от родителите си и му се дава всякаква храна, за да може стомахът му да я обработва, по същия начин е и човек, който се лекува от анорексия. Тъй като ти се лишава толкова много време от разнородна храна, е много важно да започнеш да даваш на организма си от абсолютно всичко. Когато организмът е запознат с всякакъв вид храна, той може да я обработва и няма как да дебелееш от нея. Тук вече не е толкова важно качеството, колкото количеството на храната. Може да ядеш най-здравословната храна на света и ако изяждаш количества, които са повече, отколкото са необходими на организма ти, колкото и да е здравословна, колкото и да е диетична, няма как да не ти се отрази по някакъв начин. В абсолютно всичко в живота, както и в храненето, трябва да има баланс. Ако те си яде пица, отиди и си вземи пица. Дай на организма си това, от което има нужда. Но когато си яде много пица и ти се опитваш да залъеш организма си с нещо здравословно, най-вероятно ще изядеш и здравословното нещо, и пицата, или ще изядеш по-голямо количество от това здравословно нещо, отколкото е необходимо на организма ти. Аз, например, не съм от хората, които обичат junk food. Много рядко ми се прияжда, може би 1-2 пъти в годината, но когато ми се прияде, отивам и си взимам. И изобщо не се замислям. Не се опитвам да си залъжа организма с нещо алтернативно, ако ми се яде хикс нещо. Ако ми се яде бургер, ще отида и ще си взема бургер и въобще няма да се замисля, защото знам, че ако не го изям този бургер, а изям нещо друго, мозъкът ми пак няма да е сит, защото съм искала да изям бургер, не съм искала да изям пилешка супа, например. И няма да му остави на мира, докато не му дам бургер. И тук не става въпрос да изпадаш в някакви нови нездравословни взаимоотношения с храната и да си под нейния контрол. Не, просто си слуша организма. Просто тялото ти казва, че в момента му се е дадено нещо. Отиди му го дай. Дали ще бъде едно парченце, 2 парченца, няма значение. Важното е, че ти не си лишил тялото си от това, което то иска. Не дейте да подценявате интелигентността на организма ви и да си мислите, че сте много по-умни от него и може да го излъжете. Вече ви споменах в предното видео, че тръгнах на училище, отново се социализирах, това доста помогна да бъда сред хора, да се храня след хора. Всичко, което избягвах да правя по време на анорексията, се опитах да го правя по време на своето възстановяване. Но това, което също много ми помогна, беше това, че наистина непрекъснато гледах да бъда заета. И то не гледах да съм просто заета, а гледах да съм заета с неща, които обичам. Да излизам всеки ден с приятели, работех на 3 места, тъй като по това време вече бях завършила, беше лято, преди започване на университета имах достатъчно свободно време, което гледах да уплътня по всевъзможен начин. Това всъщност помогна доста да се храня разумно, т.е. когато изпитам глад, все пак съм била навън, работила съм, изморила съм се, отивам, възнаграждавам тялото си, за което възнаграждавам себе си, при което не се налага да се стига до фази на преяждане или пък на самообвиняване. Това да бъда енергична отново беше най-хубавото нещо, може би, тъй като по време на анорексията си супер безжизнен, нямаш сили за абсолютно нищо, което е напълно обяснимо. И между другото, това е нещо, което до ден днешен супер много ме изнервя, да нямам енергия и да се чувствам безсилна. И именно заради това, когато съм гладна, ставам меко казано непоносима. Няма сила на света, която да се справи с мен, когато съм гладна. Както се казва в една реклама, не си ти, когато си гладен. И това наистина важи за мен. Много съм благодарна на тялото си за това, че се възстанови толкова бързо, за това, че здраво функционира нормално, въпреки изтощенията. Наистина днес е един здрав, добре функциониращ организъм, за което съм
изключително благодарна, тъй като никой не очакваше да се стигне до тук. Може да прозвучи доста странно, дори налудничево, но се радвам, че преминах и през двете крайности на анорексията и на булимията, защото смятам, че в моя случай, ако това не се беше случило, ако се бях възстановила постепенно, отново щях да повторя анорексията и щеше да ми отнеме много дълго време, докато започна да обичам себе си такава, каквато съм и всъщност да опозная себе си. Още по време на и след своето възстановяване спрях да се меря, нямам кантар, не измервам щастието си в килограми и в калории, харесвам се такава, каквато съм. В никакъв случай не мисля, че съм перфектна и аз имам неща в себе си, които не харесвам, но те не ми пречат и не променят отношението ми към мен. Що се отнася до търсенето на себе си, то продължи още доста време след като се възстанових. Имах да наваксвам цели 4 години, в които живеех в самота, депресия, потискайки истинската си същност и развитието си. След анорексията, вече в ранните си 20 години, в момента съм на 26, тепърва изживявах емоции и неща, които е трябвало да изживея в своето тинейджерство, когато страдах от анорексия. Едновременно с това живеех и живота на възрастен 20 годишен човек. В продължение на 2 години, може би, аз бях по-здрава, по-щастлива, но някак празна или по-скоро не цяла, тъй като все още не познавах себе си напълно. Нещо повече от пълна зависимост от мнението на другите за мен, аз преминах към тотална незаинтересованост от това кой ме харесва и кой не. И това всъщност ми даде едно прекрасно чувство на свобода и на това да бъдеш себе си. И всъщност познайте какво. Така хората започнаха да ме харесват много повече. Парадоксално, нали? Има една любима моя книга, която се казва "Тънкото изкуство да не ти пука". Това е книга за фалшивия идеал за щастието, за това вечно да правиш нещо, за да си харесван от останалите. Съотнесено към хранителните разстройства, това е да си казваш само да отслабна и ще бъда по-щастлив, което никога не се случва и ти искаш още и още, докато ставаш все по-нещастен, все по-празен, все по-обезличаващ самоличността си. Готино е да си различен, готино е да си себе си. Красотата не е в перфектния външен вид, не е в това колко се ти прави зъбите, какъв цвят ти е косата, колко килограма тежиш. Красотата е в излъчването, а него няма как да го скриеш. Колкото и да си красив, ако не харесваш себе си, аурата ти го излъчва. И така никога няма да си доволен. Никога няма да се чувстваш най-красив, най-умен, най. Защото не си най за себе си, а искаш да бъдеш най за някой друг. Искам да наблегна много на важността на ролята на родителите. Наблюдавайте децата си, хранителното им поведение и потърсете терапевт, ако забележите, че нещо не е както трябва. Ние като общество сме отговорни, можем и дори бих казала, че сме длъжни да работим за превенцията на хранителни разстройства и други психични разстройства. Тъй като в немалка част обществото носи огромна отговорност за тяхното възникване, особено за хранителните разстройства и за начина, по който човек трябва да изглежда, за перфектният външен вид, който води до сериозни последици спрямо физиката и психиката на човек. А вие, млади хора, избягвайте всякакви реклами за чайове, хапчета и какво ли още не, които ви обещават бързо отслабване. Не им вярвайте, няма такава формула за бързо, трайно и здравословно отслабване. Тези, които продават и рекламират такива гадости, аз лично веднага отследвам, съветвам ви и вие да го направите.